и едно бързо включване Тигри от Майорка. Искам само да ви напомня, че на 12 април ви очакваме в Дъблин, а на 13 април ви чакаме във Фарма, така че елате да се позабавляваме. Настроението е гарантирано от нас. И са един виц по традиция. Ей, Тигър са, имал много проблеми с хемороидите и са отива при един доктор и той му изписал някакво мазило, обаче му било много скъпо и вика: докторе, дай някакъв алтернативен вариант. Това мазило много пари. И доктора са такъв му казал: глей са, сваряваш кафе и почваш да се мажеш с утайката. Той се прибрал нашия, сварил си кафенце, пам, почнал да маже халката, обаче понеже било врело кафето и се възпалило още толкова, сега на другия ден такъв отива при доктора, доктора му вика: нагази се да видим какво става, и почнал да го гледа 5, 10, 15, 20 минути, он е вече по-ново време такъв полудевен, му вика: докторе, аре престани бе, омраза ми, седим такъв нагъзен, кажи какво виждаш, а доктора такъв казал: стой, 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 виждам, значи, пари, екскурзия и руса жена.